Днес тегля 3 карти за идващата седмица. Първата е десетка пентакли. Стабилност, богатство, семейство. Тя ви дава светлина като положителен индикатор за силна основа в различни аспекти от живота. Кулминацията от упоритата ви работа и мъдри избори ще доведат до сигурен проспериращ живот. Споделяйте изобилието със семейството и близките си. Картата символизира възнаграждението от пътя ви. Завършва с наследство, сватба, примерно, стабилна среда. Подчертава просперитета, постигнат чрез последователност. Втората карта е крал мечове. Той ви показва един балансиран подход, който трябва да имате към решаване на проблеми, където логиката този път трябва да наделее над емоциите. Символизира яснота на ума, истина. Тази карта като присъствие показва, че сега е моментът за вземане на решение с ясен и безпристрастен начин на мислене. Или да потърсите напътствие човек с проницателен и точен ум. Сега е момента да предадете решението си много уверено. И третата карта е тройка жезли. Действие и приключение. Тя често се появява, когато имате нужда от това да обмислите следващите си стъпки. Служи като фар да насочи и осветли новите възможности пред вас и да разшири хоризонта ви. Вещта е късмет. Имате светлина за благоприятно развитие на проекти и връзки. Сочи за скорошно пътуване и реализиране на планове или проекти, които сте подготвили. Като общо вътрешната светлина за седмицата е, че имате стабилност в много аспекти. Чрез логични решения и правилна преценка, която се осветлява от късмета ви, или чрез правилните хора, имате даденост за благоприятно развитие на всичко. Сега е момента да вземете решение и да го отпразнувате със семейството си, да го споделите с близки. Споделянето е в основата на по-нататъчното благополучие. Всичко казано до тук, мили хора, ме провокира да ви пожелая една прекрасна, светла и добра седмица с много ярка вътрешна светлина да светите. А сега е време за посоката. Да видим посоката. И тя е буквално бягай в посока на мечтите си. Бездействието е точно обратно на това, което градите. Избери в кого искаш да се превърнеш. Действай или бездействай. Едното от двете води до там, докъдето искаш да стигнеш. Ако видеото ви е харесало, много ще се радвам да ме последвате и да го споделите. Радвам се, че бяхте с Есен Старо до край.